приятели, здравейте, приятели, сега ще караме колело. А Кевин се смее, не знам си защо. Добре, започвам. Малко водка. Вода или водка? Да. Да не се напиеш. Малко се иска са младости, ама това са Ой. Айде, Гоше! Знам, че можеш, Гоше! Всичко можеш, но не и да го можеш! Всичко можеш, но не и да можеш нещо! Чакай, Гоше! Дай му, чакай! Чакай, Гоше! Стоп, Гоше! Стоп! Чекам да ми Добре. Кевин, отиди там и снимай там гумата. Къде бе? А, сещам. Уоо! Опа! Маля, Гоще много се е надъхал за това видео. Гоше! Скибиди. Гоше ще сложа тук чантите, че направо вече не мога. Вижте каква яка чантичка има Гошето. Да, ето. Чакай. Вижте моите чантички. А ти са на пауза ли си? Не. Добре. Сега. Аз снимам от другата страна. От другата страна. Гоше, надъхвай се. Дай, Гоше. Липангу. Гошето е яко страница. Не страх. Яко суги. Суги! Здрасти, Суги! Браво! Суги, мухай! Гоше, я се обърни. Е така напред към телефончето. Соник тениска! Имам предвид, че си бърз като Сонич. Може ли да таковаш? Може ли да спреш малко? Да отидем там до другото. Хайде, хора! Добре, давай, Гоше. Сериозен дръжки. Преди малко се изложи много. Какво беше това? Гати мачката. Добре. Сега гледаме само единствено. Гошето, го е там. Ето го, Гошето се надъха. Гледай Константа! Мале, добре, че го имаме заснето на видеоче. Да, заснето е. Заснето е. Аз мисля да приключваме и да правим част 2. Чао и се абонирайте!